Община Стара Загора и частна фирма организираха кампания по разделно събиране на опасни отпадъци от домакинствата. За два дни жителите на града имаха възможност да се освободят от лекарства с изтекъл срок на годност. Живак, живачни термометри, препарати за растителна защита, опаковки обозначени като опасни и други. Трябва да се събират разделно. Абсолютно всичко. И опаковки, и особено тези материали, които са опасни за населението в крайна сметка. Да речем батерии, които също са твърде опасни. Сега в момента се събират разделно. Не ги изхвърлям в общият буклук, а на местата, където трябва да бъдат изхвърлени. Гледам, че в магазините се събират, така че там си пускаме батериите. Много хубава инициатива, защото в контейнерите, нали, не е разрешено да се хвърлят такива неща. Кампанията по разделно събиране на опасни битови отпадъци се провежда за първи път в Стара Загора, но ще стане традиционна. Предвид постоянното разширяване на производството и потреблението на различни продукти, ние сме принудени да се справяме и с по-голямото количество отпадъци, които се генерират, една част от които са опасни. Те са подложени на по-строг режим на управление. В тази връзка сме инициирали съвместно с фирмата поставянето на мобилни екипи за събиране на опасни отпадъци от домакинствата и целта е да опазим околната среда чиста, както и да се погрижим за здравето си. Опасни битови отпадъци могат да се събират само от мобилни екипи, а не в контейнери. Когато е кампанийно, призоваваме гражданите да се възползват от тези мобилни пунктове, а през останалото време имат възможност тези опасни отпадъци да се собственоръчно от гражданите да се закарат на регионалния център за управление на отпадъците, където да се съхранят до идването на тези мобилни екипи. През следващата година кампании по разделно събиране на опасни отпадъци от домакинствата ще има през пролетта и есента.